А това моето гледане е от масата, бе? Не. Този ми сами гуми, бе. Или пластмас. Охо. Това е какво, бе? Кой е това? Догаря си инсталация точно. А не е хубаво келодиш, бе, нашия брат. Защо? Това, че не виждам също не е. Това не полезно основа. Като гари инсталацията. Не ми усещаш ли? Да, Това не мога да гледаш температура, някакви такива неща като сече. Това той ще може да се вези. С малко ще сърчи. Май тук не дай газ от мен. Дай горе да стига си проекти. Това пак е. Не, тук Не, защото се качи горе свърши бензина, а те няма да е карал с това.